Със символична първа копка на нова спортна зала откриха учебната година в Усенското училище по европейски езици Свети Константин Кирил Философ. Подобни съоръжения ще има общо в 10 града в страната. Гимназията е сред 7-те русенски училища, които бяха ремонтирани за първи учебен ден. Тръгва в една реновирана сграда с един успешно изпълнен проект за саниране и с първия учебен ден съвпада и обявяването на процедура за изграждане на многофункционална спортна зала, нещо, което липсваше на гимназията, което трябва да бъде готова за 24 май. Най-вълнуващ е първият учебен ден за първокласниците. Именно към тях се обърна директора Добромира Николова, като ги приветства с добре дошли. Надявам се, че най-малките ученици, тези, които днес за първи път ще прекрачат прага на нашето училище, също са готови да превземат планини от знания, да бъдат наши достойни възпитаници, така както големите гимназисти доказват всяка година потенциала и амбициите на нашето училище. За доброто настроение на ученици, родители и гости на тържественото откриване на учебната година се погрижиха детски художествени състави от училището.